федерацията, срещна ли се с Пламен Константинов да обсъдите стратегии за цялото лято, както той каза, че ще разговаря с ръководството? Къде да се хвърлят сили, къде да не се хвърлят? Финали на световна лига? Състав? Значи видяхме се с Пламен, предвид много краткия престой, който той имаше в София. Знаете, че за нас като федерация, нали, абсолютно всички състезания са важни и това няма как да бъде по-различно, защото знаете, че интереса на феновете идва с победите. Колкото по-често отбора бие, толкова по-голям става интереса. Естествено, че с Пламен говорихме, че тази година времето, което има за подготовка и за мачове е много по-кратко. Знаете, че тази година първенството започва още август месец, европейското първенство. Знаете, че Световната лига, нали, ако продължи да играе, ако стигнем да играем на финалите, времето за подготовка за новата европейска ще бъде по-малко. Пламен в едно свое изказване, нали, каза, че основната цел е европейското първенство, но пак повтарям, за нас е много важно и самото представяне на Световната лига, защото искам да кажа нещо, което може би още никой от вас не знае или сте чували. От до година формата на Световната лига се променя. Първо вече няма да се казва Световна лига, ще се казва Нова волейболна лига. Има общо 16 отбора, от които 12 са постоянни и останалите 4 са такива, които един е изпада автоматично, нали, който е последния, предпоследния играе за оставане, но от другите два отбора, нали, ще се гледа вече приходите от самата Световна лига, ще се събират заедно с приходите на Националната федерация, приходите от билети, плюс приходите от спонсори на Международната федерация. Нали? Ще се събира всичко заедно и по коефициент, т.е. той какво всяка национална федерация, колко е допринесала, нали, с зрителски интерес, с примерно дали мачовете са били посетени от освен от публика, дали има интерес в в ръководство на държавата, като премиер, спортен министър и така нататък. Маркетинговата инициативност, нали, това, което е допринесли тези мачове извън, нали, залата и около залата, въобще всичко, което е направено. И ще се прави една комплексна оценка, нали, от която съответно и приходите ще се разпределят по-равно, всички приходи събрани по-равно, ще се разпределят между Националната федерация и Международната федерация. И тогава вече съществува опасност, че отбора дори да е играл добре и да е за служило оставане в групата, да бъде изваден, тъй като FIVB се запазва правото с wild карта да вкара всеки отбор от Световната лига, ако той покаже по-добри, нали, показатели, които заслужава. Знаете, че Световната лига е бил винаги комерциален турнир, нали, но пък турнир, в който се събират всички най-силни отбори в света. Значи с отбор тази година не може да се вида, но пък видяхме се с Пламен, говорихме се надълго и на широко. Хубавото, че почти всички са здрави, нали, някои имаха там леки болечки, но няма за сега абсолютно нищо притеснително. Отбора води пълноценна подготовка, знаете, че в момента са вече във Варна. Готвят се с тази приятелска среща, днес ще направим две приятелски срещи с Китай. Едната ще бъде, нали, ще бъде закрита за фенове и за публика, нали, а другата ще бъде напълно официален матч, където билетите ще бъдат между другото по 5 лева. Нали, направили сме единна цена на билетите, да няма разделение на сектори. Момчетата имат желание за игра. Знаете, че миналата година, така да се каже, беше слушала за нас. Не играхме на Олимпиадата, така че всички имат желание да се покажат, нали, и какво могат да правят в националния отбор. Благодаря, още въпроси. Тошко Алексеев, доколкото знаем, се е говорил с Пламен, нали, и по негово желание не е в отбора. Сигурно причината е медицинска. Нали. В крайна сметка знаете, че ние като федерация затова избираме треньор. Нали, треньора се прави щаб и естествено кои състезатели ще бъдат поканени, нали, треньора предлага. И който може да идва. Тошко Алексеев, знае, беше в поканените състезатели. До последно трябваше да дойде. Нали? Също и Валю Братоев. Нали? Също за нас контузията на Валю Братоев е най-неприятната, защото аз се говорих с него точно в дните, значи 7-8 дена. Имаше, трябва да се оперирам, не, нямаме нищо, трябва да се оперирам. Нали? Толкова доктори ходихме и накрая наистина, за съжаление, оказа се, че е за операция, нали? Която със сигурност ще бъде извършена и в чужбина. Просто само чакаме да ни кажат къде, за да може да го изпратим. Неприятно, тъй като видя, че в момента оставаме само с четирма посрещачи, нали, което не,
не трябва да се допуска, бяха предвидени да са поне 6, нали, Тошко Алексеев и Валю Братоев. Така че радостта, че всички тези момчета, които са там, имат желание да покажат на какво способни и наистина да зарадваме още много пъти нашите фенове. Благодаря. Други въпроси, ако имате. А как мислите, сполучлива ли ще симбиозата между старите и младите кучета, така да не се изразят? Еми вижте, тя няма начин да не бъде сполучлива, тъй като за съжаление в България нямаме толкова елитни състезатели, че да мога да си позволяваме, нали, да не вземем някой, който заслужава. Просто всички се учат в движение. Някаква прогноза да дадете? Може би съвет към по-младите, тъй като това ще има първият на някой първи сблъсък с уникалната ми публика, което може да е и положителна страна да повлияе на отрицателно. Вижте, като прогноза, знаете, че аз съм първо оптимист и първо ще им пожелавам момчета да се класират за финалите на Световната лига, колкото ще бъде и да бъде тежко да отидем там, тъй като това ще бъде така един хубав повод за веселба в България. Естествено, на Европейското първенство искам да влезем в четворката, защото там не е мястото. А пък съвет към младите, единствено да оставят там, да си оставят душата и сърцето на игрището, не само на мачовете, но и на тренировките, защото така се расте.